И какво стана, хора, аз съм Стар. Добре дошли на видео. В днешното видео, хора, ще видите моята и на някои други ютубъри, стримари, реакцията на Ариана Гранде концертът. Като цяло, новия концерт, момчета, мен много ме изкифи, ще видите реакцията са малко. Но, само преди започнете път, хора, ще помоля да оставите по един лайк на видеото, да ударим 200 лайка. И също, хора, много сме близо до 2000 абоната, така че помоля и да се абонирате също за каналът, момчета, така много ще помогнете. И едно последно нещо, хора, ако случайно не се спомняте на никой човек кода, мога да отидете в една шпа, гайз, и надолу, долу диснегъл. А има на support creator, цъкате го и там пишете код Vonstrom, защото така супер много ще ви помогнете развитието за канала. Не ви коста абсолютно нищо, буквално безплатно е. И да, нека правим към реакцията. Enjoy! Ще почва. Майко, брат. Ай, почва, почваш. Ай, почва. Тихо, ай, тихо, морай сам, брат. Ето я. Ай, ще почва концерта. Къде е, брат, ето я. Къде? Ей, къде? Ето ме, бе, човек, ето ме. Бърница, бърница, бе! Що, бе? Квадрат, квадрат. Учете там, учете там, е. Е, капа да отида там. Учема, чепа! Е, дай да отида там, да, брат. Ще не отида там. Учеме! Е, е, е. Хуяри, бе, хуяри. Бъри! Инсайд Ариана Гранде. Това е Ариана Гранде? Това е IG, да. О май гад, бро. Банана джоп! Ах, what the fuck? Ах, виждам банана. Окан? Оканс? Това са бришите евенти, това са бришите евенти. Имаш някакъв тор там. Ти съм не рече, нещо. Аз си майката. Аз съм аз. Руби купче, руби купче, руби купче. Кевин, Кевин. Рубуху, рубуху. Ето, ето, ето. Ето, аз, това съм аз. Ти съм аз. Съм аз. Не, това съм аз, това съм аз. Ай, към чепа. Мале Гудсон, мой Гудсон. Майка, Джонс, Джонс, Джонс. Мале Гудсон. Тихо, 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 тихо. Що съм те наутре, едно пинг. What the fuck? Best event. Oh yes, I'm probably used. Awesome. Ah, is it up? Always coming. My God. Watch me. What was it to you? Got some. Who's the most fast? Awesome. I'm probably used. Got some. Is it up? I'm probably Serati. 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 Айде, айде, изи, изи. Аре, Глизис, Глизис, Глизис. Аз съните не го виждам никъде. Постави, брат. Ай, ай, ай. Кот е първи е Генг. Йес, йес! Постави, брат. Лагна, лагна, къс. Пуфлен съм, не пуфлен съм. Ей, фубито ми е огромно. Къде трябва че имам? Къде трябва? Къде трябва съм? Батореони игра! Кобиш? Добре. Нов мап. Готмап! Новия мап. Новия мап. Добре. Ако не си ти... А, защо ли тебе, брат? Нацикайте спейс, нацикайте спейс. Виж, пушар да прави. Остава, брат. Нацикайте спейс. Май, виж как се върти. Колко яко се въртя. Какво ще се върти? Мале, Godson, Godson! Чувствам се. Хареса ме. Ама къде е Ариана? Ти е новото оръжие, ти е новото оръжие. Хванете се за тех. Airplane. Airplane. Най-нелеван. О, който е мечка бе, брат. Някакъв самолет, някакъв самолет. Столетява човек. Много са оръжие. Новото оръжие. Ще стрелям. Опа! Аз съм звукър, аз съм звукър. Стреляйте лоша, стреляйте лоша. Лоша, лоша, лоша. И паник се, затова закриваш 6SOS. Майко, само го има на бик, плюс 6 хиляди. Плюс 75 хиляди. Бийте го в главата, в главата! Ще виждам, ще виждам. Там няма там слад. Стрелят последните. Ама не вълзо, нисна, не бъркам. Ама ей, сега. Ти кушара не писна, бе. И пуснах на аутоейм. Писане. Бабарата, как е си е места?
Бай, виж ме, Юдо, аз съм тя, май. Айде! Каквото ти, какво е? Монстър, изи. Изи, изи, шутон. Шутон, шутон, ще го бъде скор. Скор чек, скор чек. Number one. Има сист, има сист. Няма, той има, има сист, бе, брат. Аз бях от KBM, варам мухливци. Тихо е, фалово! Тихо, тихо. Моя... Сега ли? Ето, това е писан! Ники ми наш, ники ми наш. Севън рингс. Там. Там али са разли? Това е Севън рингс. Гарди би, гарди би. Застрелава. Идвам, идвам, бейби, идвам, бейби. Кръчал. Тя му бил дори, тя му бил обучи, тя му бил обучи. Би една глава, би една глава. Това каза скока? Не знам, май май. Леброн Джеймс. Това май е... А това е с Гузамс, Гузамс. Той гази бе! Май е Тупак. Нога айтем. Бе? Ток, бе. Кошард ме. Що бе, брат? Умрех. Е, да, Боре, спиш с... Ако гледам на доси, он съм бегал. Върнаха тилтят, върнаха тилтят. Не ли? Фокус. За тя ли трябваш да влязам в играта? Ще настигна. Ще настигна. Първи съм, първи съм. Осе, съм тя, бе. Капа, капа, хей, слушиш. Тя не си е малко. Поправи тава, бе, брат. Там как ли ти, бе, брат? Генерално движение. Ляво копче на мишката, ляво копче. Разставай, брат. Минайте през... Що пък да дага? Слайги. О, ето тя се люля. Никто не за тя не знам. Къде? Доста бъжки мен. Програмира цяла Ариана Гранде, а ти старт не мога да върна, да майка им ще еба. А пътката майчен. Ааа. Ей. Къде ми е френстей, бро? Ни... Бог само да ги върят, не знам как ще става. Чути, той тук там, чути, той тук там.
Майко, готвам. Зматам, да. Брат, май шапи. Акробат. И слева копче също става. Готвам. Какво казвам? Тей! Това май не чекава, бурам бурам. Ти стук! Не му окнете! Брат, не чувам песента. Защо влизам в дълго стрима и печем пръвчените целки на Ариана Гранде, брат? Защо влизаш на дълго стрима? Бах фейка. Имаш да ни... Пускай на монстъра, Сега, но ви стримвате ли, бе, брат? Не, аз съм Дискорд. Окей, добре. Окей, тилтят. Окей, тилтят. А, не, дроба, айде, начипа. Айде, свържи. Оф, тя покрива, бе, брат. О, за нищо не са. Thank you, next, няма да има, бе. Нещо много влизаш. Айде, връщам се. Учите ме. Само да не пипат своите, ей. Окей. Нове моб, нове моб. Кофта на мат. Май е много мап, учета? Не, съм на страх ми гил, бе. Не, да, брат, год мап. Год мап. Я ви мапа? Вигаре го. Това не е ло нищо мина, няма изгъм, не нещо. Мане, готово! Фрикс, кеш! Не, мап, окей. Сека, я виж за тебе, бе. Къде си? Ето, за тебе съм, а пред тебе. Къде да лепвам? Гранд! Грандинг? Аз съм просто връща ми да взема един също. Кото да правя, брат? Фърлям се долу. Вау. Идем в корни, учим в корни. Не ме дава. Бил спот. Разим Шекспир. Айде. Върнаха тако. Че му набял на мен. Е, момчета, то много XP дава, брат. То ме насрава с XP. И това беше всичко от Ракцата, хора, надявам се ви е харесала. Ако е така, пак не забравяйте да лайк на видеото, да съберем 200 лайка, хора. Абонирайте се каналът, за да достигнем 2000 абоната. И това беше Кукипа, хора. Чуваме следващото видео, което ще е съвсем скоро.